Мини-фестивал за ръчен труд и творчество Арт Джамборе се организира за първи път в Пловдив. Работилниците за деца започват в събота от 10 часа на адрес улица Екзарх Йосиф 13. Наши гости са добрите ни познайници от Чанти Манти, Евдокия и Ева, на които казваме добър ден и добре дошли. Здравейте! И в предишни разговори сме си говорили, че искате да направите подобно събитие, което периодично да представя ръчно изработени предмети, джунджури и всякакви, без значение дали са за украса или имат някаква практическа стойност. Това събитие в тази посока ли? Ами, да, като цяло идеята на Арт Джамборето беше да се направи фестивал точно за такива ръчно изработени неща, но в последствие се редактира се. Родиха се някои идеи, които да представят малко, да поемат по-голям обем от неща, които да се представят. И всъщност сега ще обясним, нали, какво друго, освен нормалните сергийки, на които ще продават хендмейд неща, нали, производителите, било от Пловдив, било от цялата страна. Ще ви разкажем и за това какво друго ще има на самото Арт Джамборе. А как се роди идеята? Всъщност в предишния ни разговор, който беше преди около може би месец, така ти загадна нещо, спомена, че имаш такива идеи, гледайки Германия. Берлин, да, в частност, ти точно така посочи. И ето, каза го и го направи. Ами, всъщност, това, което аз споменах при миналата ни среща, то си остава в сила, но то ще бъде за сегашният конкурс за най-добър млад предприемач на Пловдив. Това, което правим сега в момента с Ева, има нещо общо, но и не много. По-скоро решихме, наблюдавайки последното ни участие на Арт Стрит феста, който беше, забелязахме, че има много малко работилници за деца, много малко неща, които да се случват, които да са интересни за децата, а пък в същото време децата са тези, които, нали, така най-от сърце се радват на всичко, интересно им е всичко, и просто решихме, че искаме да направим един фестивал за деца, да има много работилници за деца и всъщност центъра, фокуса на целия фестивал да ни бъдат дечицата. И оттам ни дойде идеята за, нали, щом такъв фестивал до сега не сме виждали, дайте да си го направим. И много бързо пак се случиха нещата. Името измислихме, решихме концепцията каква ще бъде, намерихме мястото и Арт Джамборе сега е в сила. Ще се случи тази събота всъщност. Тази събота. Колко работилници ще има? Всъщност, вие говорите, че ще има работилници, но ще има и други изненади и любопитки за децата. Разкажете за програмата. Наистина тя се личи, че е организирана така, ориентирана е към децата, за да могат те да се включват пълноценно. Ние ангажирахме наши познати, които знаем, че са се занимавали с деца и са се занимавали с тези дейности, към които са насочени работилниците, и коментирахме с тях, нали, идеята, и те така доста радушно я приеха и с голямо удоволствие се включиха. Иначе работилниците, мисля, че са около 5 или 6 работилниците, да. Ще има пантомима, танци, рисуване за децата, ще се правят фенери, нали, може би... Сега за Хелоуин. За Хелоуин, точно така, да. Ще има 2 фотографи, 2 млади дами, които се занимават с фотография, и след рисунките там на децата или всяко нещо, което е част от програмата за работилниците, ще могат да се снимат с тези свои произведения, било то костюми, маски и така нататък. Ще има ли достатъчно пространство за всички тези инициативи? Защото като че ли сме свикнали да се осъществяват общо взето на открито през топлите месеци, когато има достатъчно пространство навън. Сега сте в сграда. Да, малко сме ограничени заради времето и затова не можем да го направим навън, но пък имахме го това в предвид и затова избрахме
точното място с достатъчно голяма зала, с много високи тавани, добре климатизирана, така че на дечицата ще им бъде топло, могат да се съблекат, родителите ще бъдат спокойни също. Да, ще има достатъчно пространство. Погрижили сме се за това. Най-голямо място сме оставили за работилници, така че да има свобода на движение. Съответно, в друга част на залата ще бъдат разположени масичките с ръчно изработените неща. Има пространство, където може да се седне, да се пие едно кафе, съвсем спокойно да се наблюдават децата, нали, свободно как се занимават с работилници, така че погрижили сме се за това. Предполагам, че не можем да кажем къде е място, но на всички рекламни материали е записано. Така е. Да. От други градове очаквате ли участници от други градове? Очакваме участници от други градове. С тях и въобще стари партньори ли са ви те или нови партньори не точно, по-скоро са творци, с които сме участвали на други фестивали, познаваме се много добре, виждали сме какво правят те и поканихме ги отново да бъдат с нас на фестивал, който ние организираме. И те се съгласиха с голямо удоволствие, така че очакваме от София, от Велико Търново, от къде още? От къде или не? От Бургас. Ще се радваме да ги видим. От всякъде, добре. Добре, казвате, че ще има пространство, интересни неща. Това означава ли, че примерно ако едно дете дойде в началото от 10 часа 11 и може да си остане до края. Нещата едновременно ли ще се случват или ще има някакъв порядък? Примерно от толкова до толкова часа ще е тази работилничка, танците или всички неща от програмата? Някои от работилниците ще са през цялото време на самия фестивал. Това са работилниците за фенерите, ще са през цялото време от 10 до 7. Работилницата за рисуване също ще е през цялото време. Двамата фотографи, двете млади дами, също ще са през целия ден с нас. Единствено, тъй като хора сме, винаги всичко може да се случи. Оказа се, че дамата, нали, която бяхме ангажирали за пантомимата, има извънредни семейни проблеми, но успяхме да се свържем с друга дама, която се занимава с това нещо и пантомимата с рисуването ще бъдат на конкретни часове. Пантомимата специално ще е с танците. Не. Първо е пантомимата от 11 до 12 часа и после са танците от 1 до 2:30. Само те ще са ограничени, но пък ще има работилничка за направата на чорап, на играчки от чорапи. Една млада дама тук от Пловдив се занимава с това, много интересни неща прави. И те ще са следобед, да речем, но пак ще заемат целия следобед. Тоест няма да се ограничи в конкретно време, просто на нея е свободен следобеда. Нещо трябва ли самите деца да носят, идвайки, след като ще се правят фенери, примерно, знам ли, тикви да си носят или или те ще бъдат тия от хартия? От хартия, да. Това е идеята на работилницата. Тя поема материалите, с които ще работят децата, така че те няма нужда да носят абсолютно нищо. Просто трябва да присъстват. Настроение, да присъстват. От каква до каква възраст? Ще има, предполагаме, ще има и по-малки дечица, примерно 4-5, може и 3 годишни. Въпросът е, че те са малко по-неумели с ръчичките, по-трудно ще могат да правят разни други неща, но пък... Не, че не са добре дошли, но няма да могат така пълноценно да се включат. Напротив, те са много добре дошли, но предполагам, че по-интересни ще им бъдат работилниците за танци, да речем, или рисуване, където ще имат свободата да мацат. Да, рисуването там граници няма. Да, затова по-скоро бихме посъветвали родителите да носят един комплект по-стари дрежки на децата, да не се притесняват. Работно облекло. Именно, да. Вече тези работилници за играчките от чорапи, за фенерите, там ще се предполагаме малко по-големи деца. Няма възрастово ограничение. Дори ако някой възрастен иска да се включи в работилница, той е добре дошъл. Без никакъв проблем. С кого си партнирате? Предполагам с други неправителствени организации. Вижте как организацията, или сами всичко си организирахте? Всъщност само двете бяхме. Не сме се... не делим
всъщност организацията с някой друг, но във времето така привлекохме някои партньори с идеята, че ние не можем да вложим големи суми или средства много от нас си, защото не е сигурно, че ще бъдат оправдани после. И всъщност се свързахме с някои от радията, тук за Пловдив, предполагам не мога да ги кажа. И те успяха те ни предложиха партньорство, като партньорството ни се, изявява се в това, че те присъстват в всяка една наша рекламна част, било плакати, било флаери, които ние раздаваме. Да, бартер. Да, и записахме една реклама, която в момента се върти и по съответните радиа, като всъщност точно на това ние искахме да наблегнем на рекламата, защото, както споделих и предния път, срещаме голяма трудност при информирането, както за нас, така и за останалите участници, при информация за такива събития. Да. И много искахме да има както радиореклама, така да се разлепят плакати. Нали, ние сме си набелязали конкретен таргет в детски градини, в такива детски занимални, които се занимават с деца от първи до примерно 6-ти клас. И всъщност там сме наблегнали най-много с рекламата. Естествено, раздавахме и флаери по центъра. Да. Остане на 1-2 минутки, наистина, ако можем да поговорим и за въобще какво смятате да правите, какво ви предстои, други подобни събития. Идват новогодишните празници, коледни, новогодишни, нещо ще изненадате ли с чантите, с някакви дядо коледовци, снежанки, джуджета? Ами най-вероятно, да. А това, което предстои до края на годината, ще участваме в един коледен базар, който организира пак наша колежка от фестивалите. Най-вероятно ще направим и някакъв коледен модел, такъв интересен. Все още нямаме точната концепция. А вече живот и здраве от другата година продължаваме с пълна сила. Ако Арчамбурето се развие добре, пак ще го повторим, ще го потретим, да се надяваме, може не само в Пловдив, може някъде другаде. Ти подаде ли си вече Пиша го в идеята, пишеш го, до кога е срока? Само нека да кажем, че всъщност тази година също ще участваш в Да, тази година също ще участвам. Надявам се това да не е в разрез с правилата, но предполагам не, защото доколкото знам 2 пъти е печелило едно и също момче с добра идея за конкурса. С идея абсолютно. Сигурно е добре дошъл. Да се надяваме. До 30 ноември мисля, че е срока за подаване на проектите. Да. И мога почти готов. Всъщност той много бързо се пише, след като вече един път сме го написали, знам точно какво се изисква и така. И като имаш идеята в главата. Именно, да, тя идеята е най-добрата, всъщност, основното нещо, което трябва да се тръгне. Така. Добре, благодаря ви, че отново приехте поканата ни да гостувате. И весел празник ви пожелаваме в събота. Събота е един много хубав български празник. Димитров ден, така че ще има сигурно много настроение. Пък и може и някой подарък за именник, ако имате. Именно. Каним всички хора, които искат да направят един по-уникален подарък за Димитров ден, просто да дойдат. Така е. Добре, благодарим ви за това участие. Сега продължаваме към следващата тема. Вече както анонсирахме веднъж или 2 пъти, не знам точно, но със сигурност за по-малко от ден свършиха поканите за спектакъла Сема, магичният танц на дервишите, който ще се проведе един единствен път тази вечер на 24 октомври в Градския дом на културата. Представлението на фондация към Министерството на културата и туризма на Република Турция ще представи древния ритуален танц безплатно за пловдивската публика. По тази причина инициаторите напечатаха покани, чието брой е равен на броя на местата в най-голямата зала, с която разполага Пловдив. За представлението разказва един от организаторите, бивш заместник кмет на Пловдив и настоящ директор на училище Красимир Ангелов. Чуйте разказа му.
Малко над 500 пловдивчани ще имат възможността да гледат спектакъла на въртящите се дервиши. Това е капацитетът на най-голямата зала в Пловдив, тази в градския дом на културата Борис Христов. За огромно съжаление на инициаторите, местата са в пъти по-малко от броя на хората, които пожелаха да присъстват. Този факт много ни натъжава, разказа един от организаторите, бивш заместник кмет и настоящ директор на училище Красимир Ангелов. Аз съм един от инициаторите и това е голяма чест за мен, но толкова хора се включиха в организирането, че в крайна сметка смятам, че да говорим само за един организатор няма да бъде справедливо. А иначе идеята възникна много просто. Тя беше още преди 2 години, когато се свързахме с представители от Коня, там където е центъра. Стиснахме си ръцете, оказа се, че не е никак лесно да се организира един такъв концерт. И в интерес на истината ще да се остане, може би, само идея, ако не беше една много сериозна морална подкрепа от пловдивчани. И няма да скрия едно разбиране, невероятно разбиране, първо от община Пловдив, което в лицето на заместник кмета Стоянов и на директора на дирекцията господин Девлетян, където проявиха сериозно разбиране и го включиха в есенния салон на изкуствата. Вече практическата подкрепа, тя беше наистина неоценима от страна на генералния консул на Република Турция и искам публично така да му благодаря за този подход. В крайна сметка не са много дипломатите, които проявяват едно толкова сериозно влечение и уважение към културата и към този начин на диалогизиране защото няма по-добър начин от взаимното опознаване и общуване между два народа. То е профилактика срещу всякакви неприятности. Тук е мястото да спомена и хората, които застанаха и финансово до голяма степен зад това нещо. Да, това е... Как уредихте да бъде безплатно това представление? Не съм го уредил аз. Вие, организаторите, инициатори? Значи това стана със съвместни усилия и тук е мястото да спомена невероятните хора от Бултиш. Това е Сдружението на българо-турските бизнесмени, едно голямо сдружение, което от години наред така се включва много активно в обществения живот на Пловдив и именно с такива на нужното време, на нужното място с помощ. На практика това наистина не е никак евтино занятие, защото тези хора, които идват, това не са обикновени хора. Това е много, много сериозен състав. Трупата се състои от 23 души, музиканти и танцори. Създадена е през 1991 година, за да съхранява и представя уникалния ритуал на въртящите се дервиши. Ангелов разказва, че им е отнело 2 години да доведат артистите в Пловдив. Въртящите се дервиши са най-вълнуващата и същевременно най-скъпа атракция за туристите, които посещават най-големия град в Турция, Истанбул. В същото време, за да се наблюдава тяхно представление, не стига само желание. Необходим е и късмет да се попадне в точното време, когато е организирано подобно представяне. Възстановки на сама церемонии се правят в повечето случаи на значими от историческа гледна точка места и сравнително рядко във времето. Това до някъде обяснява интересът, който се проявява от пловдивчани, но според Красимир Ангелов повишен интерес се наблюдава и в световен мащаб. Истината е, че съществува огромен интерес към философията на софиите, към творчеството на Мевляна, а всъщност той идва не толкова професионален интерес към поезията или към философията, а всъщност към тематиката, която той засяга. Това е вечните проблеми за любовта, за смисъла на живота, за смисъла на човешкото съществуване и начина как всеки да си даде оценка за това. Явно има подобна потребност. И в това отношение, може би, един толкова човешки начин на изразяване, какъвто са, например, на мевлянитите, т.е. на софиите от ордена на Мевляна, се ползва с такава популярност. Не случайно четох скоро, и то от така уважаван автор, че Руми е най-известният автор, най-четеният поет в момента в Щатите, което така доста ме очуди. Но ако надникнете в Фейсбук и другите мрежи, ще видите социалните мрежи, ще видите наистина непрекъснато един невероятен интерес.
Създателят на ордена на въртящите се дервиши Мевляна, повече познат в западния свят под името Руми, е бил енциклопедична личност за времето си, далечния 13 век. Той преподавал философия, религия и право, пишел стихове. Поезията му и до днес се чете и препредава. Според философията на Мевляна, умът е неспособен да изрази любовта и само самата любов може да разкрие истината на любовта. Ако искаш да живееш, тогава умри в любов. Страхът идва от ума, той се страхува от настоящето. За да сме свободни, трябва да излезем от кръга на мислите, на концепциите, на ума и пълноценно да живеем в настоящия момент, където е истинският живот. Церемониите на последователите на Мевляна, наречени сема, не са просто танц, а ритуал за осъществяване на връзка с Бог. Дервишите носят бели роби, които символизират погребален саван, черни на метала, символизиращи гроба, и шапки, които са надгробните камъни. По време на церемонията, въртейки се, те се стремят да достигнат духовна цялост. Формацията към Министерството на културата и туризма на Турция представя магическия танц на живо, буквално във всички точки на света. Последно трупата танцува в Китай, откъдето директно пристига в Пловдив. Още повече, че предполагам, че большинството знаят, но Пловдив, освен всичко друго, е бил един от, може би, втория по величина център на мевлянитите в света. При толкова много народи и култури, които минават от тук, това се вписва по един много интересен начин. По време на гостуването си артистите ще посетят Стария град, където в древността е имало дервишки храм. Този тип места са се наричали мевливи хане. От храма в Пловдив е останала само ритуалната зала и тя попада в сграда, която днес се ползва за заведение. Искам да ви кажа, че до този момент принципът беше да бъде безплатно, защото един от принципите на Мевляна е този: елате всички да видите. За съжаление се оказа, че залата просто няма да ни побере, не само всички, а дори малка част от хората, които желаят, но това е, може би, един хубав стимул, един хубав знак, че трябва да се продължи в това отношение. Редно е вече и Пловдив да има голяма зала. 600 места се оказва едно нищо. Ами те даже се оказа, че не са и 600 местата. Местата се оказа, че след ремонта са 520 и няколко. Желаещите, поне за сега, които са заявили, надвишават, не искам да кажа големите цифри, истинските, защото това означава просто да кажем колко хора ще останат отвън. Много. Огорчаващо много, непростимо много. Но нека това е за следващ концерт, който да се направи. На този етап виждам и грешки, които направихме. Може би ние не сме професионалисти, които го организирахме. С много ентусиазъм. Искам да благодаря на всички приятели, на всички хора от най-различни групи, които застанаха за това. За сетен път се убеждавам, че Пловдив е мястото, където действително си струва да се живее, където наистина културата е водеща и че никой не може да се сравни с пловдивчани в това отношение. Гордея се, че живея на това място и смятам, че жителите на нашия прекрасен град, пловдивчани, заслужават това, което в момента ще се случи. Представлението е тази вечер от 18 часа в залата на Градския дом на културата Борис Христов. Българското изкуство ще бъде представено на най-леденият континент Антарктида. Малките художници от ателие Резонанс ще зарадват полярниците със свои рисунки. Избрани ли са вече рисунките, които ще заминат за полярните земи? Ще разговаряме сега с Тони Димитрова, която е артистичен директор на галерия Резонанс. Здравейте и добре дошли в нашото студио. Здравейте. Така, нека да направим само едно уточнение, че не само детски рисунки, но и рисунки на известни художници отиват в Антарктида. Кажете малко повече за това. Най-важното е това, че изкуството ще стъпи на Антарктида. И всъщност без значение, че това е нашата галерия Резонанс, която всъщност инициира това движение на изкуството към най-ледения континент, към най-южната точка на планетата. Всъщност аз отдавна имах такава една романтична мечта изкуството да стъпи на ледения континент, да го обживи, да го обагри, да го стопли. Тези ледове по някакъв начин малко или повече се стопяват през лятото, когато снеговете остават като белота
и температурите са в рамките на минус 10, минус 15 градуса, тогава вече изкуство може да се експонира и на снега. И аз така го бях решила, че единственият начин, по който можем да принесем това изкуство на Антарктида, е като направим принтове, които да бъдат ламинирани, за да могат да издържат на студа, да могат да издържат на снега и на влагата, и тези принтове да се експонират върху белотата на снега. Така бялото пространство на галерия Резонанс ще се прихвърли върху белотата на снега на този леден континент и ще се получи резонанс в Антарктида, така казвам аз. Там ще представим проект 7. Както винаги в галерията имаме един такъв много интересен проект, който е посветен на числото 7, мистичното и много творческо число 7. И аз съм подбрала 7 автори, на които са принтирани произведенията, и тези произведения заедно с един плакат, на който пише Резонанс в Антарктида, ще бъде експониран върху белотата на снега. И така ще се получи, че полярниците ще бъдат наши съмишленици, защото те ще пренесат и ще експонират там на място тези произведения, а същевременно ще бъдат и публиката, заедно с съседите, заедно с пингвините, които идват обикновено от брега и ще наблюдават това изкуство, и те ще бъдат и ценителите на това изкуство, може да се каже. Така че, освен тези автори, които са автори на галерия Резонанс, които са професионално селектирани, ще има и детски рисунки на дечица от ателие Резонанс, което действа към галерията. Тези дечица са направили специално рисунки, може да ги покажем, дайте. Които са пак 7 двойни картички, които ние сме ги извадили във вид на отделни картички, и те ще бъдат експонирани и окачени на коледната елха. Нали, по този начин ги подарявам аз на полярниците, за да можем да им създадем коледно настроение в тези антарктически нощи, които са много дълги. Кой ви съдейства, за да се осъществи този проект, да бъдат занесени там тези произведения на изкуството? Аз съм безкрайно съм благодарна даже на професор Пимпирев, защото моя беше инициативата, моя беше идеята, и аз започнах да го търся. И успях да го открия, да му разкажа за това, което имам като идея. Той беше шокиран в началото от това, което може би ще се случи. Обаче откликна. Не очакваше. Той до сега няма друга галерия, която да иска по някакъв начин така да се пренесат нещата. И след това каза, добре, ще видим, ще го направя. Откликна. И аз съм безкрайно благодарна за това, защото без тях аз не мога да отида там и да свърша тая работа. Още повече, че аз имам и една още по-амбициозна идея. Освен галерия, това, което аз предоставям на полярниците, да се организира и музей на съвременното българско изкуство на Антарктида. Аз също имах такава мечта. Тук в Пловдив няма да имам такава възможност финансова, но Антарктида мисля, че ще ми бъде пространството, в което ще мога да го реализирам. И всяка година, като им давам на полярниците, надявам се да поддържаме добри отношения и контакти, това, което е в рамките, виждате, на много малки пространства, аз съм се опитала да съвместя. Принтовите са толкова височки, а пък са 35 на 50, нали. Те ще ли да ги сложат в буритата? Така ми казах. В буритата. Там на място нещата ще бъдат експонирани върху едни скари, на които аз бях направила макет, но те ми казаха, по-хубаво место да носим летвички, да принесем вино. Вино ще им там, разбира се, за да могат да открият изложбата, защото на практика те ще открият тая изложба и всъщност те, освен че ще си я открият, и ще си я консумират, така да се каже. И аз съм им приготвила за откриването на изложбата и една изненада. 7 чая цъфтящи чайове, за да може да имат и цветя там, които тези чайове се получават в рамките на 7 минути.
7 минути чая трябва да стои, за да разцъфне. И от тези чайове 7 чаши могат да се получат от всеки чай. Така че числото 7 пак ще присъства по някакъв начин там, чрез този проект 7. Освен това съм приготвила и 7 филма, за да може полярниците да се оползотворяват вечерите и нощите, когато няма какво да се прави, когато нямат работа, когато е тъмно, студено, да се доближават до изкуството, което ние в галерия Резонанс го разпространяваме. Един страхотен проект, който се нарича Новите 100, представя тези наши красиви обекти, които са извън 100-те национални туристически обекта, но които ние от галерията сме посещавали и които по такъв творчески начин сме претворили в произведение. И всичко това е записано на този филм Новите 100, за да може те да не изпитват носталгия за България. Все пак да могат да се доближават до тези красоти, на които ние сме толкова богати, но които не ги ценим толкова. Може би от хиляди километри тогава ще се оценяват повече нещата. Също е една много красива Чинарина гора, сме я претворили по друг начин. Имаме акция в тази гора. Ние в галерията не представяме само изобразително изкуство. Ние имаме и много перформанси, танцови, музикални, много нови медии влизат и заради това и артистичността е много по-голяма и по-всеобхватна. И мисля, че на тях ще им бъде много интересно, например, да гледат един концерт на Николай Иванов Ом, който е в рамките на цялата нощ на музеите и галериите. Да гледат едни танцови спектакли, които също се разиграват, и балетни спектакли сме имали в галерията. И всичко това за тях ще бъде, предполагам, много интересно и ще ги води в сферата на изкуството. По такъв начин ние се опитваме да образоваме хора, които идват в нашата галерия, които са ценители на изкуството и имат нужда от още, от още, от още. И по същия начин и нашите полярници ще се доближат до това изкуство. И се надявам по този начин, чрез партньорски дух и взаимодействие, с артистизъм и вдъхновение, да се получи стъпването на галерия Резонанс на Антарктида и в частност на изкуството като цяло. Ето сега колегите ще пуснат няколко кадри от това, което ни предоставихте. Да, това е това, което се случва в галерията в момента. Но в момента, ето, даже имаме посетители, които започнаха вече да съзерцават тази изложба. Те малко са размесени кадрите. Това са авторите. Сега това е автора Чавдар Петров, който ще участва на антарктическата изложба. 7 автори казвате. Да, 7 автори са. Всеки с по 7 произведения. Не, всеки с по едно произведение. С по едно. Да, общо 7. Да. Общо 7 произведения. Тук вече виждате самата изложба. Какви са самите произведения? По-цветни ли са? Да, аз съм се опитала да подбера по-такива колоритни произведения, които да може на белотата на снега по-добре да стоят като цветни петна. И същевременно пък да носят и повече настроение на хората, които ще ги наблюдават. Дадохте ли съвети как точно трябва да бъдат подредени? Да. Аз даже много исках и даже логистик менеджера ми каза, вие трябва да дойдете да ни покажете как да ги експонираме там нещата. Но професор Пимпирев казва, ще ги сложим там покрай брига, дето идват пингвините, а пък аз ще им нарисувам схемата, по която да могат да бъдат експонирани самите работи, като имаме едно голямо желание да успеят. Ето това е плаката на Резонанс в Антарктида. Това е пак друго произведение на Веско Велев, автор на галерия, в галерията. Аз имаме желание, ако е възможно, в рамките на различни дни, защото тази изложба ще стои от ноември до февруари. Докато и самите полярници са там. Кога започва изложбата? Изложбата ще решат те, кога точно ще могат да експонират, в зависимост от времето. Но полярниците заминават през ноември месец там и ще се върнат в края на февруари.
Така че в рамките на този период аз имам желание те на различни места да си правят хепанинги, да си откриват нови и нови изложби, така да завладяваме нови пространства на самата Антарктида, свързани с изкуството. Дали ще може представители на други нации да нагледат тази изложба? Да, разбира се, тези, които са съседи, аз знам със сигурност, че испанците много често идват, че бразилците идват. Те сме всички такива с топла кръв. Така че ще се получи някаква топлина. Виното със сигурност ще го изпият. Понеже аз му казах на професор Пимпирев, ние си откриваме нашите изложби с бяло и червено вино. Но аз ще ви подаря и 7 цъфтящи чая, за да може все пак да има и цветя на тази изложба. Той ми каза, няма да нарушаваме традициите. Така че ако ни подарите и вино, ние ще си го принесем с удоволствие. Всъщност, Антарктида не е първото така предизвикателство за вас. Оказва се, че подобна изложба сте правили и в Австралия, така ли? Да, в Австралия аз вече самата успях да отида, благодарение на поканата на един австралийски галерист, който в продължение на 2 години, всяка година, идваше в галерия Резонанс. Много ни хареса пространството, много ни хареса артистичната политика и каза, няма ли да искате да дойдете в Австралия да ни покажете вашето изкуство? Аз с удоволствие се съгласих, защото съм с такъв дух, обичам да се движа. И понеже и друг път съм ходила в Австралия, това ми беше второто пребиваване там, по същия начин представихме българско изкуство благодарение на 7 видеа, на 7 водещи видеоартисти върху една огромна стена от 7 на 11 метра. Пак проект 7 се разви там и даже ние пък вече имаме и обратната връзка, обратното гостуване на австралийците при нас в Чинарината гора, където направихме един уникален концерт, една уникална акция, една отделна инсталация от екоматериали, което също ще бъде филмирано, защото ние абсолютно всичко, което правим в галерията, го документираме в рамките на час, час и половина. Това, което се случва, го имаме и го подаряваме. И заради това се радвам, че всичко това ще остане, защото аз и до година имам покана пак да отида в Австралия. Този път вече ще посетя и Тасмания, където пък има един уникален музей в рамките на 4 етажа. Там хората, които са играли, по принцип, знаете, че когато човек има пари, той решава какво да прави с тях. Един комарджия в Тасмания решава, че ще направи музей на съвременното изкуство. На този малък остров той решава да направи един огромен музей, който в рамките на 4 етажа под земята представя съвременното световно изкуство и за мен това е много любопитно. А след като открия тази изложба, аз ще замина за Венеция, за да видя биеналето на съвременното изкуство, което не дава някакви репери, ние да се съизмерваме с другите, да не стоим само в рамките на нашия град, да представяме само наши автори. Въпреки че аз сега се опитвам да представя точно повече пловдивски автори, повече от тях ще успеят да стъпат на Антарктида, но до година вече ще преценя от нашите други български художници, които също гостуват страшно много в галерията. Освен български художници, естествено имаме и чужденци, които участват в нашите международни проекти. Те са по 100 на брой обикновено авторите, които участват. Така че между тях има и от Египет, и от Индия, и от Австралия, и от Съединените щати, от Франция, от Германия, да не ги изреждам. Почти от всякъде имаме автори, които участват. Така че се получава една всеобхватност, то изкуството вече става глобално благодарение. Всъщност този музей, който предстои да посетите в Тасмания, със сигурност може да ви даде пък идеята как да направите и духовна храна, но и как да направите, да осъществите пък тази си мечта да пренесете изкуството, съвременното изкуство в Антарктида. Изкуството изисква посвещаване. И ако човек му се посвети, може да намери някакъв начин да се справи с тази материална криза, защото духовната криза е следствие от материалната. И
Да останем Ние така. пък решихме да си говорим, нека да си говорим за хубавите неща и да не... Разбира се. Кажете за Чинарената гора повече. За Чинарената гора, значи ние вече в рамките на 2 години, тази е 3-та година, и посвещаваме на тази гора, която се намира на 7 км от Пловдив. Тя е съвсем близко до Пловдив. До Белащица ли? На село Белащица, да. Там са вековните чинари, които са дали така поле за творчество на Пенчо Славейков. Под единия от тях той е написал "Стройна си калина вие, неразделни". И е съзерцавал насреща тази Чинарена гора, тогава млада гора. Да, той едно от дърветата сега участва в финалната класация за най-дърво с корен. Не знам, не знаех това нещо, но ние толкова много снимки сме направили в тая гора. Аз водих в продължение на 4 сезона художници, които не знаеха къде се намира тази гора. Ги водих на пикник пленери. Аз така наричах тези наши сбирки там. На място си носихме храна, хапвахме, пивахме, огънче, и всеки снимаше, рисуваше скици или се вдъхновяваше, защото тази гора наистина е мистична и тя носи в корените си много голяма дълбочина. А едновременно с това тези филизи, които са изникнали след като гората е била, тя буквално е била унищожена, тя е била орязана до дъно. Но са израснали тези филизи, които са тръгнали към небето и те са символ на движението нагоре, стремежа към светлината. И в тая гора се получава баланс между земното и възвишеното и затова е толкова мистична. И аз заради това съм решила, освен в галерията, и това пространство да обхванем и да го обогатим и оживим с култура и изкуство. Добре, със сигурност идеи, които така дават някакъв нов поглед върху изкуството. Ние се опитваме винаги така да правим в галерията, по по-различен начин да представяме нещата. Ето сега ще имаме в следващата ни изложба, ще бъде на един египетски художник, което не се случва рядко в България, да дойде и да гостува египтянин. Той ще дойде, той ще ми гостува на мен. Самия той също ще бъде в галерията. Така че... А сега всъщност при вас също има изложба, която е с заглавието "Антарктида, българската ледена приказка". Да, точно така. Това са принтове, които са показани в галерийното пространство. Част от тях ги видяхме. Да, това са снимки, които самите полярници са правили на място в Антарктида и те са ги експонирали по един такъв начин, че да може да си принтираме. Ние сме си ги принтирали, като на всяка снимка отдолу има автора, заглавието на снимката и това дава възможност зрителя да се доближи до тези 25 години, в които българският крак е стъпил на Антарктида до наши дни. Да покажем тази красота на Антарктида, да покажем българската база, да покажем съседите, да покажем красотата и всичко друго, което заобикаля българската база. Снеговете, ледовете, животните, празниците, работата, трудностите, всичко това, което съпъсва живота на тези полярници и по този начин да дадем възможност и на пловдивчани да се доближат до Антарктида. Така че сега Антарктида гостува в резонанс, а след това ще се получи и резонанс в Антарктида. Такава ми беше идеята. Добре, благодаря ви. Тези обобщаващи думи приключваме нашия разговор, както и днешното издание на Утро с DCTV. Хубав ден ви пожелаваме. Останете с програмата на телевизията през целия ден. В 12:30 са обедните новини, в 18:45 пък централната емисия. Хубав и успешен ден от мен.